Най-надолу е. Смисъл, и вече има един стръбен участък, пак такъв. Толкова дълъг. Готова ли си? Давай. Браво! Давай! Давай надолу!
Засели се на преработка, тук е много рано. Лъжко, правното, не свличаш, а ви караш само на водещия ти крак и ти си мърдаш задницата. За да намалиш, да, и стои такова. Аби то преден кант няма да переш в тази посока. Преден кант переш, когато гледаш пистата. Ама засели се по-насам да ни вървиш. Yeah.